Гневният майстор-готвач е книга, изобличаваща опасностите от модерните диети и псевдонаучните идеи за ограниченията в храната. Тук ще се срещнете с изпълнения с страст към приготвянето на храната майстор-готвач Антони Лорнар, който има образование по биология и подчертан интерес към начина по който храненето влияе върху здравето ни. За разлика от проповедниците на псевдонауките за храненето, срещу които Антони Лорнар се бори. В книгата си «Гневния майстор-готвач» той не предлага сигурни факти, лесни отговори и прости рецепти. Защото в науката за храненето, както и в другите науки, напредъкът често зависи от това, което не знаем. Но за това пък развенчава митовете около много храни и ежедневно повтарените нелепости в тази пренаселена индустрия, в която той влага любов и я приема за изкуство. Гневният майстор готвач ще извади на преден план безспорните взаимовръзки между храната и здравето, но и ще ви разкрие истинския облик на здравните фанатици, дебелофобите и последователите на чистото хранене. Така че да поемете на едно истинско пътешествие към богатото разнообразие, което предлага светът на гастрономията.